Ма сега, ти искаш да кажеш, че тук си сипала белина и си киснеш кръка. Ми как да не си сипа белина? Я виж кръка никакъв. Това е Стойна, колежка от Теодор Маринов, която в момента си е нацапала обувката, защото е пуснала боя и си кисне кръка в белина. Защото си сложила спирче и обувката я е стискала и си оцветила кръка. Кажи, че е концентрирана, не е разредена. И не е каква белина. Концентрирана, не е разредена. Значи, я гледай, понамаля. Стойна живее в квартал Бусманци, Крива ливада 18. Това е за бокса, лично аз ще го кача. Да седна поне. Седни. Дай телефона само да си чипне някоя игра и айде. Дай ми она четка, къде? Телената, дай телената. Телената! Дей, че ме сорне, дават ми, дей. Дайте очето, де! Дай, чакай, идва телената четка. Очето да ми даде. Оче. А между другото, само да кажа, че тази колежка, която виждате, е с висше образование. Чисто дала. Вижте какво прави. Изчиста кръка. Не е каква четка, телена четка. Телена, то за краката телена трябва. Сега няма да ги дам. Не знам, това е сутрин, рано. Колко е часа, бе? Колко часа, момчета? Не има 8 часа. Не има 8 часа, не знам, аз съм до нея, едва трябва от смраня на белина. Какво ме интересува? Какво правиш при мен? Свирки правя. Ти правиш, ама няма на кой, на мене не мога правиш. Но аз и такъв кукубицин като тебе няма да направя. Айде, бегай да ти правят, изчезвай. Кой изчезва, бе? Ти си някаква... От това избела. Така. И с циф. Имаш ли крем за ръце после, Иване? Да. Добре, ще ми дадеш, нали? Май днеска не си е пила лекарствата. Пи ги, двойна доза, затова превъртях. Ма ти си превъртела толкова учене, бе. Аз затова няма да выключим никога за висше образование. Какво искаш, бе? Нищо не искам, бе. Яшкав си кукумицин, как може с белина да си киснеш кръка, бе. Какво друго ще изчезне, бе? Ма ти нормална ли си, бе? Не мен се усра там, айде, мъчи. Ма ти верно си психично болна, заклевам се, как може да си слагаш белина, ти да си киснеш кръка, отгоре всичкото цив. Ти знаеш, че ще станеш хит в бокс, бе. Заклевам се. Ще станем, бе, сега като го омажем с крем с един налонов плик да го... Дай за такъв крем, бе. Зив. Мале, леле. Суске си заухаво. Абе, няма ли още темишко нещо, бе? Има! Тук на кръка ми. То се случи до Кажи здравейте, аз съм Стойна. Си нямаш работа. Абе аз имам работа, ама то такова нещо никъде се не види, човек си кисне крака обелина с цив и да го търка с телена четка. И как да го натърка? Я погледни. Паси майка. Не, ти че станеш номер 1 в Випок, заклем се. Там ли е краката? Къде да е? Ти това белина ли мислиш, че да се плашиш толкова? Ако някой си мисли, че се е бам или че е нагласено, изобщо не съм очаквал такова нещо. Да видя. Какво се изкара, бе? Това ще аз не съм качвал клипчета и в бокса, на то по качим. Айде, разкарай се! Ти ще станеш хит на пазара, заклевам се. На пазара. Разкарай ми с главата. Измия крака. Тебе трябва да те покажа в някакво предаване. няма такова предаване. То няма и такова предаване за най-малумните хора на света. Гледай. Та сега ще чупи мивката, гледай как си качва крака. Дело бурдая! Я се усмихни за край. Ай, я повем.